Следващите гости в студиото са Нели Христова, главен учител в СОУ Христо Ботев във Враца, и Кристина Иванова, възпитател в училището. Здравейте! Поводът за гостуването е една тридневка на целодневното обучение. Звучи някакси така завъртяно. Какво всъщност означава това? По повод на проекта, който се изпълнява от 2 години в нашето училище за целодневно обучение на учениците, традиция стана в периода, в който е стартирал проекта, да отбелязваме един вид като рожден ден на проекта. И тази година решихме в 3 дни да бъдат разположени дейностите ни, с цел да информираме родителите как се реализират техните деца, какви успехи, постижения имат и какви възможности предлага това целодневно обучение за развитието на учениците ни. Говорим за 2 години, откакто е стартирал този проект. Това целодневно обучение всъщност са след учебните занятия, времето, което прекарват учениците в училище и се занимават, пишат домашни, с свободни минутки имат за игра, свободно време, нали така? Да, започва се с задължителна подготовка сутрин. След задължителната подготовка се поемат от възпитатели и започват дейностите по този проект, които са организирани в няколко блока, организиран отдих и спорт, обядват децата в училище, след това се подготвят за следващия учебен ден и имат 2 часа занимания по интереси. Именно в тези часове се развиват различни компетенции и творчески заложби преди мъничко с госта в студиото, в предното студио, говорихме за това колко са талантливи децата. Да, ето в тези минутки има възможност да се изяват. Преди да поговорим малко по-конкретно за тези 3 дни, да кажем няколко думи за самия проект. Той е на национално ниво, т.е. целодневната форма на обучение се реализира на национално ниво. С национален обхват е финансиране от Европейския съюз проекта. Включва обезпечаване с материали, технически материали и материали, които са необходими за провеждане на това целодневно обучение, с мебелировка. Получили сме всичко, много игри за децата, много технически средства, но всичко, което са получили, може да разкаже Криси, защото в групите работи с тези материали и ще продължи за сега до 31 октомври 2014. До тогава е планиран, но предполагаме и всички очакваме да има развитие и устойчивост във времето този проект. Тоест целодневната форма на обучение да се запази след изтичане на проекта. Да. Каква е основната цел и различните дейности по проекта? Възпитателите, които всъщност играят една основна роля в реализирането на този проект, са минали едно обучение. В началото ли беше, когато стартира проекта обучението, и какво представляваше? Малко след началото беше обучението. Той имаше за цел да ни покаже и помогне да работим по по-лесен начин с децата. Даде ни много идеи за организиране на времето, прекарано с децата. Общо взето това е. Да се заангажират, да бъдат съсредоточени. Те всъщност никога не са оставени без ангажименти и без нещо, което да правят с цел. Как преминава един такъв ден, едно такова занятие? Те са разделени на блокове, има различен вид занимания за децата? Да. След като ги свършат с задължителната си подготовка, т.е. редовните часове, възпитателя, който и да ги взема от класния ръководител, обменя се информация, пък при по-големите се обменя информация с всички преподаващи учители на класа. След това децата обядват организирано отново. Това много ми харесва думичката организирано. След това имат време за отдих и спорт. След като приключи този отдих и спорт, времето за отдих и спорт, всъщност времето за 3 блока е по 40 минути, по 2 учебни часа, по 40 минути. След това започва самоподготовката, в която се пишат, така да се каже, домашните, подготвят се уроците. Това е времето, в което децата се подготвят за следващия ден. И най-интересната част, която следва, е заниманията по интереси. Всеки ден темите са различни и на децата... Кой определя темата? Ние в началото на учебната година определяме темите съвместно с класните ръководители, в зависимост от децата.
децата в съответния клас. Какъв интерес имат. Заниманията по интереси са насочени към всички деца в групата. Това са им любимите моменти. Разбира се. На изкуствата. Специално. Рисуват, творят. Когато рисуват, глобяват нещо, правят много обичат тези часове. Това са им любими, така да се каже. А пък тази година по проекта ни доставиха още повече материали, игри, с които те нямат време и възможност да използват всичко, което така, те са раздвоени, разстроени. Имаме много интересни пособия. Има това, как се наричаше? Джага ли беше? Да, има джаги вече във всички. Кошове, баскетболни, спортни центрове, мини спортни центрове направиха в училище. Просто много материали. Тоест тези материали не се доставят в началото на самия проект, а всяка година по нещо ново се обявява. Да. Всичко, което сме заявили, е доставено. И сме получили. В норми, в рамки, се следва и се работи по този начин. Каква е идеята на този проект? Каква е целта на проекта и тази форма на целодневно обучение? Първо да сме в помощ на семействата, защото особено в начален курс децата не могат да стоят сами в къщи и така осигуряваме една обгриженост целодневна на децата, освен че насочваме и тяхното развитие. Така се получава една успешна подготовка за следващ учебен ден, което предполага успешно преминаване в следващ клас, в следващ етап на обучение. Децата не се остават сами да се грижат за себе си, има някой, който да отговаря за тях и да работи с тях. И да насочва. И тук говорим за целодневна форма на обучение, не говорим само от 1 до 4 клас. До 7. До 7. Да. Тоест и малко по-големите, които се чувстват по-самостоятелни, също имат такава... При тях има ли желание да се посещава целодневната форма на обучение? Да, има желание и е така много успешна форма се оказа. Колко групи? Те са... Общо 9 групи са. В начален етап са 6, в прогимназиален 3 групи. 3, но са много така като брой, с максималния брой участници. Максималния брой. Вече има интерес и желания. Самите възпитатели колко са към момента? Колкото и групите, 9. 9. Да. 9. Всеки възпитател си поеме една група и си работи с нея. Да. Добре, а сега да минем и по същество за това, за което сте дошли днес в студиото. Какво представлява тази тридневка на целодневното обучение? В предварителния разговор споменахте, че родителите, които пряко са се сблъскали с целодневната форма, знаят за нея, интересували са са получили информация. Има ли посещаемост в рамките на тези 3 дни и към момента? Точно днес е деня на отворени врати. Има много практики, които се организират съвместно с родители. В някои от класовете ще се направят групови работи, занимания по интереси. Ще се отворят работилници на баба Марта днес. Такава е идеята и на Крис и тя може да разкаже. Но когато сме се обърнали към родителите за помощ, за участие в учебно-възпитателния процес, са откликвали винаги с голямо желание. Включват се, идват, работят с децата, сядат до тях, различни дейности извършват. Интересно им е и са доволни от това, което постигат самите деца и от начина, по който се чувстват. Днес ще бъде денят на отворените врати. Вчера направихме една изложба с произведения, създадени от децата, открихме я. Днес са отворени врати и утре завършваме с едно представяне на ученици от 1 до 7 клас, презентиране на всичко, което те могат да покажат, което са усвоили в часовете за занимания по интереси, което знаят от задължителна подготовка и в часовете за подготовка. Един празник ще бъде вечерта за ученици. Все пак си отбелязвате рожден ден, както има целодневната форма. Да поговорим, понеже днес сме 26-ти, този ден на отворените врати е започнал в 8 сутринта. До кога ще продължи?
Ами до края на работното време на възпитателите, т.е. до края на целодневното обучение, до когато има занимални, така да се каже. И какви ще бъдат тези работилници за мартеници? Как се роди тази идея? 1 март ли е повод? Ами, 1 март е повода, разбира се. И още в самото начало на учебната година, в плана за занимание по интереси, в тази седмица е седмица на мартеницата. И изработваме различни неща, свързани с 1 март, беседи за 1 март и точно днес е денят, в който трябва да изработим мартеници и децата бяха много ентусиазирани. Едно детенце, всъщност от него се роди идеята, защото каза, аз ще викна децата вкъщи да направим мартенички, обаче решихме, че няма да ходят вкъщи, ще поканим родителите в клас. Заедно с тях ще направим. Всички откликнаха, всички се отзоваха, даже някои са си взели отпуск, свободен ден, за да дойдат да помогнат детето. Да, и са много ентусиазирани, разделили са се на групи, списъци и си правят много е забавно и интересно. Най-малките ли ще правят мартенички със своите родители? Да, начален курс. Начален курс. 1 до 4 клас? Да. Добре, само да кажем, утре вечер на целодневното обучение казахте, че от 1 до 7 клас ще представят своите таланти, своите умения. Какви по-точно можем ли да издадем някакво нещо от програмата, която сте предвидили? Ами в начален курс се представят с една презентация и едно творчество, което е от деца и учители. Всъщност това, което ще се говори, е творено от учениците в стихотворна форма. Да, с малка помощ и редакция, не може все пак, да. Но те по един много интересен начин разказват за ежедневието си. Какво правят в училище във вид на стихове. Така цяла поема се е получила, да. И ние се постарахме да направим презентация по техните стихчета. И ето една нестандартна и различна форма да се представи така ще се представи. Да. Би било много интересно. Всъщност ще бъде много интересно, защото по този начин те показват какво правим всеки ден. По по-забавен начин, не по строго определение. Нали? До толкова часа. Да. И всъщност нещата дойдоха от тях. Тоест активни са. Ние дадохме опорните думички и те беше интересен процес на творчество, да, и са доволни от резултата. По-големите ще свирят на пиано, знам. Подготвили се и спектакъл на тема няколко така от различните, от трите групички. Има различни постановки, да, ще ги изгледаме с интерес. Ще има музика, ще има театър, ще има танци, всякакви таланти. Имаме и гостуваща група, малките весели звънчета, формация на училището, но там участват дечица, които идват на целодневно обучение. Те ще закрият концерта като професионалисти. Значи ще бъде наистина рожден ден и един истински празник. За финал на разговора, каква оценка бихте поставили вие на целодневната форма на обучение? По шестобалната много добра. 6-7, не знам и аз. Но в зависимост от разбиранията и възможностите на семейството. Там, където могат да осигурят възможност децата да бъдат контролирани в семейството, предпочитат да ги оставят. Но на малките особено са работещи родители и за тях е голяма помощ това. А за самите деца също е много полезно, защото те се развиват организирано, а имат свободата всъщност. Организирани са, но имат свободата да творят, да се развиват, да показват всичко, на което са способни в тези свободни часове. Е доста разнообразна програмата. Да, не винаги вкъщи човек успява да организира такова разнообразие за детето си. Както са и сами без родители, разнообразието но формата не е задължителна. По желание на родителите. Има обаче голям интерес.
Много ви благодаря за този разговор. Интересни ще бъдат тези 3 дни. Единият вече мина. Уважаеми зрители, гости в студиото ни бяха Нели Христова, главен учител в СОУ Христо Ботев във Враца, и Кристина Иванова, която е възпитател. Поговорихме си за 3-дневката на целодневното обучение. Училището отбелязва 2 години от началото и реализацията на целодневната форма на обучение.